предполага, вие сте Таня Иванова. Жоро Игнатов се казва от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Светлин Маринов, който е баща на 23-годишната ви дъщеря Елена. Да. Той твърди, че сте родили син на 19 декември 1995 година, като сте му казали в последствие, че детето е починало. Преди броени дни обаче сте споделили на Елена, че всъщност момчето е било живо и вие сте го продали в Гърция, защото са ви трябвали пари. Не, детето се роди, още на втория ден умрел. Това. Тоест, родило се и два дни по-късно е починало. Да. И имам документ при кмета, че детето е умрел. Видяхте ли документ удостоверява смъртта? Не. Документ удостоверява смъртта на мен не ми е. Елена, какво ви сподели майка ви преди броени дни? Че детето е живо и ще дойде сака наследство. И това го е казала по време на работа. Има ли такъв разговор с дъщеря ви? Не има. Не. Таня, не. Коя от двете лъжи? Документа беше у него. Ето вам. Аз нямам никакъв. Документа от него. Не, детето на втория ден умре. Ето вам. Елена ми сподели, че системно я прибивате. Не. Това не е. За последно преди броени дни сте я били залели с някаква запалителна течност и сте драснали клечката, като има следи на ръката. Покажете следите. Не е верно. Не. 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 Питайте и полицията, това не е верно. Дори и полицията била информирана. При последния побой момичето е лежало в болница. Да. Имам и документ за това нещо, Таня. Имам и документ, изваден от Снежана Върбанова Филипова. Лично документа го имам, ако трябва, тя ще звънне и ще ви я даде да се чуете с нея, господин Игнатов. Каква е причината майка ви да ви бие? Не знам и аз, господина. Тази причина, която иска да ме бие. И тя не знае. Казва ли ви нещо? Не. Госпожо Иванова, по утвърдение на господин Маринов, вие сте оставили дъщеря си, когато е била на 3 години. Ми като ме изгоня, тя ме изгоня. Кой ви е изгонил? Светлин? Това човек, да. Господин Игнатов, ще кажа случая какъв е. Прибирам се от Горна баня с баща си. Тогава... Къде е тръгва, Таня? Нека да обясни дали тези претенции отговарят на истината. Защо искате истината да бъде потулена? Госпожо Иванова, нека да излезне госпожа Иванова. Такива работи да говорите. Кметът след малко ще дойде, ще ви обясни. Защо така избирателно говорите? Като че ли искате да прикриете истината? Ама никаква истина не прикриваме в момента. Тогава защо дръпнахте жената да се скрие вътре? Защото вие почвате да питате някакви неща. Вие сте дошли. Не някакви неща, конкретни неща. Вие откъде знаете аз защо съм дошъл? Откъде знаете? Всички знаем за какво сте дошли. Пророчески заложби ли имате? Не, нямам никакви заложби, просто знаем. За какво сте дошли всички. Да, така, точно така. Исках да разбера дали тази жена бие дъщеря си. Ама как ще я бие? Тя всеки ден е долу при баба ми и я гледа. Защото нека тогава тя самата да го каже. Ама ние ви го казахме колко... Ма не сте вие страна в този спор, за да ми го казвате. А те ли са страна? Разбира се, че ама са те. Ама каква страна са те? Вие това е нейната дъщеря, която твърди, че е потърпевша от майка. А вие коя сте? Да ти изчакам, господин. Ма вие изобщо... Вие па къде искате да ме водите сега? Да ни направят нещо на вас. Аз не се притеснявам. Цяло лято нито имам контакт с това дете. С вашата дъщеря. С моята дъщеря. Тя ми сподели, че на няколко пъти е правила опити за самоубийство в резултат на вашия побой. Чуй ме бе, човек. С това дете въобще нямам никакъв контакт. Няма ли чувствате като своя дъщеря? Не, не. Защо? От кога е така? Винаги ли е било? От 3 години това дете ма няма за майка и въобще... А вие имахте ли я за дъщеря? Въобще бе, човек, и такова бе, нямам никакви с тия ора, нямам никакви контакти и това. Така говорите, като че ли са някакви чужди хора. Това е вашата дъщеря. Защо я поверихте на грижите на бащата? Защото бащата ме изгони. Защо не си тръгнахте с детето? Защото той ме пресрещна в детската година и ми отпъна детето. Какво го направи? Не ме пусна да взема детето. Е това. И въобще нямам никакви с това дете. Но в последствие имало дело за родителски права и родителските права са били присъдени на бащата, не на майката, което рядко се случва. Значи, господине, тогава стана така. Аз съм извел 8 дус свидетели и започвам да ти ги реда кои са. Хич не ме интересува кои са били свидетелите преди 30 години. Кажете ми, изгонихте ли майката на дъщеря си от къщата? Тогава, когато се прибирам от Горна баня, моята майка беше у дома. Майка е казала само това. Тя беше с татко в Славяново.
и оттам са дали... Моля ви, зададох ви конкретен въпрос и ви моля за конкретен отговор. Тогава, изгонихте ли я? Тогава, господин майката Игнатов, от дома ви. Когато тя е излезла, мен изобщо ме нямаше и в къщи. Прибирам се... Тоест, тя сама си е тръгнала, да, вие не сте изгонили. Не съм я изгонил. Прибирам се, питам татко, татко вика, татко казва, че е отишла до майка си. В 3:30 майка идва, донася дрехите и ми казва, тя няма да се върне. И тогава вече аз накарах Краси, тръгнахме... Нещото, което ми каза господин Маринов, е, че след него сте живели с още 11 мъже от ромски произход. Това не е верно. И ромски произход, това не е верно. Чуй ме, това не е верно. И въобще с това дете няма... Как ги преброихте вие? Значи, когато Иван Киров, стария кмет на общината, стария кмет... Как ги преброихте всичките тези мъже? Ги преброихме, защото тя ходила с едно момиче, на моя момиче с баща. Разделила и него от майка му за Латнеги. За Латнеги. Това момиче остана без майка си. Тя се е оженила за нейния баща. Не е сключвала брак, просто живее с мъже на семейни начала. Госпожо Иванова, господин Маринов казва, че докато сте живели заедно, сте пребили неговия баща, който е бил с ампутирани крака. Защото си изпуснал по голяма нужда в леглото. И това не е верно. Слушай, ма това дете го приказва, това не е верно. И за тия мъже, ич. Възрастен човек никога няма да ме излъже. Прибирам се и го питам. И той ми казва така, като ви го казах предния път, че тя го е набила. Дядо. Значи Елена е стояла в краката му. Изглежда ми... спокойна, сдържана. Проявявате ли агресия? Това не е верно да го казва Тиора. Това всичко е направо лъжа. Мамо, не е лъжа. И донеска ти викам мамо. Да го знаеш, че съм ти викала мамо. Дъщеря ви казва, че сте й вадили зъби. Избили сте й зъби. Това не е вярно, бе, човек. Това не е вярно, бе. Вие сте съсед. Да, аз съм. Много лично приемате случая. А, не е племенник сте. Племенник съм. Тя ме отгледала от малка. А така, какво ги такова? Значи Таня Иванова отгледала племенника си, а не е отгледала дъщеря си. Колкото ти ги изгониха? На 8 месеца съм го отвела това дете и на 3 годинки ме изгоня. Мамо, никой-та не е гонил. Никой-та не е гонил. Ти сама си напуснала баща ми. Това да не е, изчезли от тук веднага да ви не виждам. Чухте ли кой каза? Колко пъти майка ви е била? Никога. Един път на 16 декември. После юни пак ме би. Пак ме тича да ме пави на след център. Ива! Куги? Майка ми. Евгений! Куца, аз съм била на работа там. Ето! Куги! Изчезли от тук веднага. Някога погалила ли вие? Никога. Никога тя ме не е погалила. Дори и рождения ми ден не го знае. Знаете ли дъщеря ви кога е родена? На 9 януари. На 9 януари? Поздравихте ли на 9 януари за празника? Тия ме нямат, би, човек. Що малко се обада нещо, тия почват веднага да ме... Тръгат съдилища, пананаси, какво що? Идете при полицай да видиш колко документи... Колко пъти полицай ви идваше тако? Колко полицай, квете... Кой вика полиции, защо? Що? Щото ти одат кой? Ама викат, аз не смея да се обада нищо. Нищо. Никой не е викал, кой ще не е кмета му пристава от вас. Виждате ли ги, снимите ги тези сейриджии, които се разбягаха. Те подвикват, че бащата е интимен с дъщерята. Такова нещо стигало ли до вашите уши? Никога не е стигало такова. Чувало съм. Не е верно. Това не е верно. Таня, мамо! Закълни се за него. Мамо, това не е верно. Няма да си криеш. Реши вижте, като отнеми да тук, че няма да... Няма да си криеш. Това не е верно. Вярно ли, че сте казвали на Елена, че е лека жена? Наричали сте с грозната дума за лека жена. С къ започва. Казва го, мамо! Тати му. Айде, дидам да намерим бисер на Албена, когато доде момчето, когато сте въргали с камъня горе, когато сте въргали с камъня по него и додоха колегите на Елена пред мене и ми го казват и бисер, и Атанас, и Габриел.
Не има срама да ти го кажа това, което казваш. Това не е верно за баща ми, де го казвате. Стига ви толкова. Умре да ми отмазвам, ви казвам, това не е истина. А истина ли, че баща ти интим е с дъщерята? Да. Никога не е било това. Път, къде го знаете? Жало, казале. Жало, това изобщо не е верно. Ако ти не си психически добре върви, на Дан Крачо, за извинение, че ще го кажа пред Игнато и пред камерата. Знаеш какво означава Дан Крачо, пъни фач?